Аз му съм сърдит до някаква степен на Любо, защото заради него напълнях. Спряме ли по вона? Но съм упълномощен от неговият приятел Киро Брейка да направя едно скромно дарение от служебните пари. 1000 рубли за канала на Любо Жечев. Любо има вода, която се казва Свобода. Любо, пик водата ти и вода от чешмата. Никаква разлика, не знам за какво става въпрос. Отделно искам да ми кажеш, колко трябва да изпием от нея, да се освободим от тебе, искам да разбера. Ти не си чак толкова млад, въпреки че се обличаш като тинейджер от 2005-та. Не си. Но сега се облякал с официални дрехи, само за да не ми минат чегите, иначе си ходи като прошляк. Смисъл, това всички го знаят. По принцип не харесах много съдържанието му, но всички около мен гледаха видеа. Гледаха видеа и викам, добре, ще му дам шанс. И наистина, видеята му са супер яки. Естествено, говоря за Цанов. Любо е обратното на Цанов, назад и надолу. Лично аз гласувам за Възраждане, за да може, като дойдат на власт, да обесят Любо Жечев на жълтите павета. Сега е момента на ответния удар. Време е и Любо Жечев да каже какво е подготвил за нас. Така че наистина съберете си ръцете, като за последно, за Любо Жечев! Роста на Любомир Жечев се излъчва с подкрепата на ExchangeBG, Macaron.bg и Vintage Design Market. А сега посрещнете водещият на шоуто – Оги Василев! Да, знам, че никой няма идея кой е тоя бастун. Ако искате такива готини ретро винтидж мебели, вземете ги от Vintage Design Market. Погледнете страницата им в OLX и Facebook. Ей, истинско е. Здравейте, хора, и добре дошли на роста на Любомир Жечев. Дайте ни аплодисменти да го чуе. И аз сега, само за да видя колко от вас са тука, защото се кефят на творчеството на Любо. С пляскане. Добре. А колко от вас са тук, защото си мисли, че е долен буклук и заслужава да бъде нахранен от нас? Ево, хора, най-много ме изкефи, че всички, които пляскат, че му се кефят, също пляскат, че не му се кефят. Вие сте някакви, абе, кефи ме, какво прави, ама съм гледал и най-недомисленото шоу. Знаем за какво е да реч. Добре дошли на роста, хора. Вратно, първо, трябва да ви обясня, че на мен ми е супер неловко в момента, защото аз съм облечен с костюм. Повярвайте ми, аз не нося костюм. Това не е моето нещо, но Любов казва, трябва да бъдете добре облечени. И ето ме тука. Но честно да ви кажа, в момента се чувствам сякаш ще ви побутвам някаква пирамидална схема. Което между другото ме подсеща, останете в края, Любов ще поговори за 5 минути за биткоин, така че да не сте си тръгнали. За да не чакате до края, купете си още сега биткоин от ExchangeBG, прекия път към криптовалутите в България. Цъкнете линка, регистрирайте се и започнете да спестявате в крипто. Вероятно се чудите, Любо, как по дяволите е избрало точно аз да водя, момчето, за което всички говорите, разбирача на сърца. Това е, защото в началото Любо като ми писа и вика, хей, Йоги, ще участваш в роста да ми водиш. И аз бях, окей, вау, нещо се случва. И викам, вероятно, защото съм забавен. Попитах всичките ми приятели, те ми казаха, брат, не е това, трябва да го питаш. И попитах приятелите ми, нали, после викам, бабе, ще питам Любо и Любо, брат, защо ме покани? Той да има някакъв благотворителен елемент, да помогнем на хлапето да стигне 300 фолуара, така че валете телефоните след това. Между другото, за хората, които не знаят какво е роуст, вероятно супер много са възпалени от вас. Първо, че се използва чуждица. Но всеки, който е говорил 5 минути с Любо, знае, че той толкова си може. Той е някакси така играе. Но за хората, които все пак не знаят какво е Roast, Roast е формат, в който имаме 9 участника днеска. И тези 9 участника са супер известни звезди и аз. И те имат ролята да наранят Любо, да го накарат да го боли, но трябва да е по забавен начин. Така че единственото правило на Roast е да бъде по забавен начин. Всеки от тях ще има по 6 минути, след малко ще ви ги представя кои ще бъдат хората, които ще го парят. Но в крайна, след като минат всичките, Любо ще има своите минутки за ответен удар, да се защити за това, което е чул. Трябва му каже Евро, той си няма на идея какво ще кажем хора. Разбирате ли? Това е една голяма изненада, не само за вас, за всички нас тук е заедно изненада. Но Любо, хора, е супер впечатляващ, защото в една година се събраха всички футболни фенове. Всички футболни фенове се събраха заедно с една обща омраза към перуката. И Любо успя жълто паветници възрожденци тук да ви събере. Па даже и пари да ви вземе в една единствено. Друго, накараме момчето да го болим.
Така че пляскайте и трябва да се смеете супер силно. А така, браво! Между другото, да, като цяло Roast е от американските, американски формат, изненада. Но интересното е, че при Roast формата обикновено един човек прави един Roast живота си. Просто защото след това няма какво да се каже. Хора, Любо му прави Roastове всеки ден, разбирате ли? Той човек сядва, че цялото му творчество е било за този момент да правим Roastове някакво. За един Roast за Бахти великия подкаст. Един Roast за най-великия подкаст. Един Roast как смени името и въобще дума не каза за това. Си представям как ще направи 12 роста за най-недомисленото шоу. Хора, трябваше да го гледам, разбирате ли? Трябва да стоите с мен. Нямам си идея колко много подготовка и колко мозъчни клетки умряха за този ден. Ще бъде много тегаво, хора. Но сега е момента, в който аз ще представя и всеки един от участниците тази вечер. Ще го изкарвам един по един. Първо искам да представя кмета Георги Кючуков. Стендъп комедиант. Интересен факт за него е, че ако извадите речниците срещу класически българин, може да видите негова снимка. Просто може да го видите. Страхотен човек. Хора, следващия участник тази вечер е влогърката Флора. Дайте ни аплодисменти за нея. Колкото и да се опитвах да измисля шеги за нея, няма как да не отбележа, че тя прилича на по-младата и не успява Майя Манолова. Давай всичко от себе си, просто това е всичко. И това е окей. Okay. Следващия участник тази вечер е Мъци! Хора, исках да разбера повече за Мъци, но YouTube не ми позволи, поне съм над 13 години. Трябваше да кара малката ми братовчетка да ми разказва. Следващия участник тази вечер е Димитър Иванов, капитанът, хора! Дайте ни аплодисменти! Той е комедиант, ветролог и доста кофти събеседник, затова си говори с кукли. Някакво... Трябва да си ги създаде като мои мъстински приятели. Хора, следващия участник тази вечер е най-голямата изнада за всички. Дядо Коледа, хора! Мамка му Дядо Коледа е тук! Този Дядо Коледа подарък няма да ви донесе, но все още може да си купите такъв от Макарон.бг. Най-доброто място за подаръци във вселената. Подарете ваучер за незабравимо изживяване на ваш близък. Най-хубавото е, че дори да не му хареса, може да го замени в следващите 12 месеца. Нямам си на идея дали идва от Лапландия или от Натвис, но ако е от Натвис, е най-успелия Натвис джа, който съм виждал, така че... Едни аплодисменти за него. Стига. Следващия участник е стендъп комедианта Филип! Който следи творчеството на Филип, знае, че той направи подкаст наскоро и цялата му идея на този подкаст е да покаже, че е по-смешен от приятелите си, което е доста... И че е с повече коса от приятелите си, между другото. Так... Филип, хора. Следващия участник е Ивка Бейбе! Както вратно сте разбрали, Вели Георгиева няма да дойде, тя беше най-близкото до нея, което Любо намери. И на последно място, и то с причина, устата! Не на това сторо, че ти си там, човек. Можеш да го познаете от песента «Ти си бурята в сърцето ми» като най-гадната част, която никой не припява. Хора, както разбрахте, това е Roast. Тази вечер тези прекрасни личица ще кажат какво мисля за тази велика личност. Но първо е моя чест. Аз като водещ имам това голяма, тази грамадна привилегия аз да кажа нещо на Любо. Затова преди да му кажа, нека първо да го посрещнем. Дайте ни бурни аплодисменти за Любо Жечев, човека, който ни събра! Много дипломатично. Ево, Любо, ево. Никога не съм очаквал, ще видя в тази светлина, между другото. Това ще е края на България. Не, хора,
Интересен факт за Любо Жечев е, между другото, малко знаят, но той е учил в компютърна гимназия в УКТЦ град Правец. Разбира се, че няма хора от УКТЦ тук. Умните хора не ходят на такива тъпи събития. Не, Любо Жечев, аз му учили в една съща гимназия УКТЦ в град Правец и тя е доста известна с две неща, че всички там дусат супер много и всички имат лични имат шофьорски книжки. Е, няма да ви лъжа, Любо, не се вписва много, но като гледам как си търка зъбките, мисля, че на 50% ще се впише. Не, Любо, не знам дали дусаш, брат, нямам си никаква идея, обаче ми прилича на човек, който след като лиже момиче, бърка вътре и си втърка във венците. Не, хора, Любо е някакъв готин, ама загледам се копеле, той е единственият тарикат, който гласува за ПП. Разбирате ли, цялата му кариера е един тарикат лък. Не, представям си Любо като води момичета на среща, как им разправя за биткоин 2 часа, разбирате ли? Някакъв толкова е тегъв. Любо е доста голям егоцентрик, това вратно не е изненада за абсолютно никой от вас. И си представям всеки път, като му гледам видеята, как вратно по цял ден той си гледа видеята и някой се търка по корема и е добре го казах мамка му. Ох, аз съм сигурен, идеята на Любо за целият този рост най-вратно се е зародила, след като осъзна, че в дебатите няма достатъчно време за него. Бате, не даваш... Как е възможно някой друг освен мен? Това е моето предаване! Но нека поговорим и за творчеството му, хора, защото творчеството му е доста колоритно. Вероятно всички знаете тия разследващата журналистика, с която всички ни спечели, той беше мега як. И оттам нататък само надолу, разбирате ли? Да. Слушай, Любо. Хора, качеството на видеята му пада по-бързо от етикет на вода. Свобода. Не, Любо, знаеш ли, човек, ти осъзнаваш ли, че на мен ми се наложи да ти гледам всичката помия от 2018 за този рост? Ти си нямаш на идея колко опити за бизнеса това, което аз съм видял. И честно да ти кажа, от моето цялото това гледане на твоето творчество, аз знам, че най-големият ти успех е, че направи на Кости Копейки над 250 точки. Разбираш ли, всичко останало е абсолютно нищо. И другото, къв човек трябва да си кръстиш подкаста най-великия подкаст. Имам предвид, его брат, ама най-великия подкаст. Това е по-тъпо от прическата ти в Big Business 4 епизода. Това е за YouTube, вие го погледнете после. Но е гадна хора. Не, наистина, мен много ме впечатлява, че Любо иска да е известен влогър, нали, иска да е известен ютубър, като всички големи, обаче без да си дава зор. Той някакъв е гледал Логан Пол с неговата напитка и аз ще направя същото, му ще подам водичка. Много сложно ми звучи другото. Ще подам в търговище и там в някакви копчета около селата. Не, наистина, аз виждам как той се мотивира от Мистър Бист и как се пробва да бъдеш като него, как някак се нахъсал. Само, че е по-такова българско, брат. Мистър Бист дава 10 000 на бездомни, ти даш 500 000 на твоите приятели. Дребно. Той бори до 100 000 и ти ще бориш до 1000, ама само четните, защото това гърленце е запазене. И другото, това вратно го знаят повечето от вас, но Любо има татуирано вода, свобода на ръката. Колко трябва. Не бе, братле, имам предвид. Идеята на татуировките като цяло е, че те показват какъв човек ти искаш другите хора да те виждат, че си. Това е идеята на татуировка, да покажеш нещо дълбоко в тебе. И ти искаш да покажеш как си нишиван провал. Някакво... Не, човек, ако решиш сега, не да си представим, ако Любо реши да татуира всичките си проекти върху себе си. Някакво... Най-великият подкаст, бах ти великият подкаст, между два фикуса, хора, това съществува. И най-нака на кура си ще сложи VoiceBG, защото там е място. Роста на шибания задник, брат, защото там ще те боли, обещавам ти. Не, между другото, Любо, ако имам един съвет към тебе, може би, не знам дали тупаш, ама може би не е лоша идея да спреш наркотиците, защото да понадебелееш малко, да имаш място за още бъдещи проекти, че как си тръгнал, няма да е с тия. Минявам други гадости, хора. Дайте ни аплодисменти за Любо, това беше моето време. Сега е момент, хора, да представя първи участник тази вечер, но първо трябва да кажа някои думи за него. Той е известен като кмета на стендъп комедията, но на мен, вау, един фен. Колкото трябва да са. Не, мен ми е супер смешно, че се нарича кмет, защото той, ако някой ден реши да се кандидатира за кмет, няма никакъв шанс, той ще изяде всички кюфтета преди това. Не, наистина, това е интересен факт, че Кючуков започна да се занимава с комедия, за да може да разсмее хората си на масата и да не забележи как взима всички мръвки. Не,
Чичук, нещо лично, брат, ма единствена си ти начин да си видиш пениса в темето на капитана. Няма друг вариант. Хора, дайте ни аплодисменти за първия ростен таз. Чучуков! Силно за Оги, моля ви се. Това е първият път в живота му, който нещо ще води, някой му дава. Дори жена му вика, ще свършиш след мен. Много е симпатичен, виждам го. Това е костюма от погребението на дядо му. Нищо друго не му става. Сега, Любо, благодаря ти за поканата. Не знам какво правят тук, наистина. Нямам идея, не познавам никой от тия хора. И нямам и намерение, не са моите хора. Те почват инфлуенсъри, поне така се наричат, другите хора ги наричат нещо до кът сера. Другото, което е, искам да ви кажа, приятели, за първи път ви виждам и сме непознати и се надявам така да си остане. Надявам се тая чест сме си ни добри непознати и никога да не се видим повече. За жалост, съдбата ме е свързала с капитана, ако някой иска да го вземе, да си го вземе. Нямам желание. Сега, да почнем подред. Аз, понеже правя стендъп понякога или се опитвам, ще държа микрофона така. Почваме с Димитър Иванов, капитана. Аплодисменти за него. Той се нарича, с големи букви, той сам се нарича първия вентролог в България. Но първият вентролог в България е жена му. Защото го псува през зъби всеки път, като го види. А бай Тъню е по-известен от него, както всички знаем. Аз съм бил свидетел на път, в който хората звънят директно на бай Тъню. И викат, може ли без капитана да дойдеш? Защото хората смятат, че той е жив човек. Не. Там просто е ръката на капитана в газа му. Нищо повече, нали? Това предава живот. Следващия човек тази вечер е Мъци. Мъци, за първи път да виждам тази вечер, приятелю, и съм крайно разочарован от теб. Ти ме разочарова още като те видях. От името на всички плешиви хора в България. Можеш просто да си сложиш шапка като мене. 8 години върши безупречна работа. Няма зима, няма лято. Какво е това? Пожелавам ти пръхотата, Фаня. Не знам защо го направя това нещо. Разочарова всички хора, които нямаме коса. Съжалявам, приятелю, трябваше да го кажа. Следващия човек на сцената е Филип. Попрякор къдрав. Никво въображение, приятелю. Как спиш материала? Това е смешно, смейте се. Това ли е всичко, нали? Само очевидни неща. Никво въображение. Следващия човек, след който сме на сцената, е Флора. А по рисмейте се тази прекрасна мога да дава. Флора, от името на всички тук, се извинявам, че си сред нас. Искрено, защото аз виждам какво правиш, не ти е място тук, ти трябва с Ленин, Сталин, всички останали, нали? Но искам и ти да ми се извиниш за нещо. Защото всеки път, когато пусна твой подкаст, аз заспивам и си губя целия ден. И съм пропилял много дни от живота, защото трябва да слушам, така че моля да извиним се, нали? Следващия човек на сцената е дядо Коледа. Много си подранил. Не знам какво правиш тук, но искам също да ми се извиниш. 94-та. Чаках бухалка. Ти ми я дали 2005-та. Вече може и да убивам хора. Не беше добър тайминг. Трябва да правиш това нещо. Следващия човек на сцената го познаваме много добре от последните 3 дни. Ивка Бебе. Ако някой не е чувал, я знае от последните 3 дни със сигурност. Жена ми вика, купих си туалетна хартия, има едно момиче на нея. Ма не се виждат рамената, закрит са от гърдите и така да. Ивка, аз не те съдя. Много хората съдят. Жълти медии. Любо. Защото Любота покани и вика, сега ще я пръснем. Не е верно това нещо. Искаме, но не е верно. Няма да те пръснем със сигурност. Не, не се заблуждай, мерака ни е голям, но това няма нищо общо с стендъпа. Истината е, че ти си мечтаната снаха за всяка майка. Що с тия гърди цяла суфра ще изнесеш, човек? Ти отказа толкова мъже от фитнеса, че само с 2 дена на помпа толкова мускули, колко те нямат за 3 години фитнес. Не знам как го направи. Тя е топ журналист на Плаза. Искам да осмислите тази идея. Топ журналист на Плаза.
Кой та нае? И беше ли трезвен, като измисля тая позиция? Представете ли си, Ивка отиде в Microsoft, какъв опит имаш? Била съм топ журналист на Плаза. Отразявах материал за пияни хора, които повръщат до Плаза. И се връщат. И аз ги питам как те, викат, тука нас спряха. Следващия човек, който всички познавате, дори да не искате, е Иван Динев в устата. Много е готин, много е готин. Само искам да ви кажа, Иван ми е личен приятел, въпреки че последната половин година не го казвам на глас това нещо. Защото ме е страх лично за живота ми. От Флора и приятелите, нали, че не знам какво ще направят. Истината е, че Иван така се определя като проруски настроен човек. Но това не е вярно. С това, че той заяви, че е проруски човек, отказа много хора да станат такива. Защото той като каза, аз съм такъв, те викат, тука не е добре работата. Щом той има рекламно лице, това си е батята по тията, човек, не може да го правим повече. Междувременно, Иване, само да ти кажа, слушах нова ти песен с Глория. Наистина я слушах. Мини ми хареса. Просто не ми хареса, не знам къде да ти го кажа. Не. Благодаря ви за тези пресилени аплодисменти, деца на 16, това просто е удоволствие. И сега се върнем към човека, който на покани. Любо Жечев, силни аплодисменти за Любо. Любо, приятелю, всички от нас сме тука, защото те уважаваме. Не е за пари, изобщо не е. Не, не. Не си го помисля. Ти като ми кажеш, че платя, викам, няма нужда. В смисъл, да не ми плащаш, трябва да ми плачеш, значи няма да дойде, това мех предвид. Сега, Любо, само извинете, май звъни телефона, да чуя нещо. Ще дойде. Любо, обадих се от студентски град, Катерица е умряла. Имаш вече 7 епизода на подкаста, може да направиш спокойно. За това как чест убиват животните в студентски. Цели 7 епизода вече имаш. Няма. Никакъв проблем. Значи, Любо има вода, която се казва свобода. Любо, пик водата ти и вода от чешмата. Никаква разлика. Не знам за какво става въпрос. Отделно искам да ми кажеш, колко трябва да изпием от нея, да се освободим от тебе, искам да разбера. Не просто. Кажи ми, колко литра трябва да се смачкам, да изпия, за да се освободим, да не се връщаш. Отделно, Любо е известен с репортажите си, особено последния, много маграбна Любо. Защо 15 годишните са неграмотни? За да има кой да те гледа. Защото трябва нивото да падне да оцелим 3 часа. Разбираш? Значи епизода почва, викам, обещаващо е. На втория час викам, не е обещаващо, нали вече. На третия 4 човека са починали, нали, не са го дочакали края. Любо, отделно, сега, аз чух си от Търговище. Какво те накара да дойдеш, София? Не, и живо се интересувам. Какво те накара да дойдеш? Да го спра. За да може други да ни идват, нали, защото все пак си дошъл, нали. Отделно, Любо е известен с това, че прави провокативни репортажи. Нали, кара хората да се изчервяват. Но никой не е направил най-провокативния репортаж от сорта на скоро спирам да правя каквото и да било. И всички го чакаме този епизод с нетърпение. И да завърша с нещо. Ти имаш... В началото беше бах ти великия подкаст, така ли? След това стана най-великия. Ти го правиш с една много симпатична дама, не помня името ѝ. Тоест, тя като се тръгна, вече е бането мина. И след това преже най-великия подкаст не е адекватно вече за него. Трябва да кръстиш. Някакъв просто говори и ни пука. Мили хора, това беше моето време. Много ви благодаря. Оги, заповядай. Дайте още ние аплодисменти. Дайте да ви чуе. Забравих да ви спомня между очи, всеки не можа да дойде днес, заради за условни причини. Нямам шега за това, но той не трябва. Но да знаете, днес сме само 9 ролстера. Пробвам се да замажа положението. Мисля, че при Любо това е заразно с непрофесионализм. А, хора, следващия участник. Следващия участник тази вечер е Флора. Много е забавно, че Флора се опитва да е готина в БНТ, но колкото и да си кул, продължаваш да те гримират лелките в БНТ, човек, така че
Няма. Не, между това е интересен факт за Флора. Истинското име е Цвета Стратиева. Да много произнасям правилно. Стратиева? Стратиева, благодаря. Цвета Стратиева. Интересен факт за нея е, че Флора е прякор, който тя сама си е дала, защото най-голямата й мечта е това, да бъде дефлорирана някой ден. С теб сме, момиче, ще се случи. Дайте се райни аплодисменти за Флора! Другото, преди да дойдем тук и аз бях няколко като, ние сме само две момичета, сега сигурно ще са много мили всички с нас, ще ни оставят пълна така. И тук, да, няма никакъв проблем. Окей? Okay? Така. Аз съм Флора, както вече бях представена, с много хубави епитети, много хубаво такова описание. Ако сте под 16, най-вероятно ме знаете от TikTok или YouTube, макар че YouTube е малко по-малко вероятно. А ако сте около 60, може да сте ме гледали по БНТ. Самия факт, че работя в БНТ, ви подсказва, че аз най-вероятно съм тук за хонорара, както беше казано. Така, водещият Оги Василев, човекът е програмист. Много интересно, програмист. Самия факт, че човек от програмистката прослойка се е съгласил да дойде да работи за някой, който аз поканих в национален ефир и той се яви с шапка с козирка, къси гащи и свитчер. В смисъл, човек, те, хората, които посрещат гостите, нали, повечето от нас, които имаме някакви професионални предавания, си имаме хора да посрещат гостите вместо нас, не тук се лутаме по гримьорните етажите. И ме питат така хората, бе, Флора, къде е госта? Нали, каза, че е тука. И Любо ми пише, праща снимка. Викам, да бе, там е. Те викат, не, ма тук само някакъв бездомник, прошлете беше. Викам, добре, и до ден днешен ме бават за това. Опа, съжалявам, че използвам такива думи. Така малко БНТ стилистиката падна. Сега следващия човек, който е тук сред нас, е Кючуков. Разбрах, че се представяте като кмета на комедията. Имайки предвид моите политически амбиции, хубаво да се определите в скоро време към коя политическа секта ще принадлежите, въпреки че секта го няма тук. Еми, добре, добре, значи устата ще се оправя с вас. Виждам, че сте така с този каскет. Ме ми бяха дори казали да направя някаква шега за каскета, ама то, имайки предвид, че дори Иван Гешев разбра, че това не е модерно, няма много голям смисъл. Така. За щастие сред нас днес е и устата. Не знам защо казах за щастие. Това е видният борец срещу джендеризма и мултикултурализма, което е напълно логично за човек, който е станал известен с песните си с Азис и София Маринова. Слава Богу, аз съм сигурна, не знам за другите участници, но каквото и да кажа, знам, че устата няма да ми се обиди, защото той е фен на свободата на словото. Тук като цяло трябваше да се смеете, защото това е името на новата му песен «Свободата на словото», но самия факт, че не се смеете, покажа, че не сте я слушали, което не е много изненадващо, честно казано. Така. Следващия човек, който е сред нас, малко така отзад се е скрил, е Мъци. С новата прическа не те познах, извинявай. Господин Мъци, не мога, знаете ли, не мога да си позволя да съм твърде крайна към него в роста, защото всеки път, когато нямам гост в БНТ, той се съгласява да дойде. И просто няма как. Въпреки че аз честно казвам, не разбирам защо го прави, имайки предвид, че неговата аудитория е от 5 годишни, в нашата аудитория в БНТ е 50 годишни. Но, минимум, да, факт. Но това е положението при него. Така, извинявайте, че си чета от текста в БНТ, по принцип си имаме пари за AutoCue, но Любо тук няма да ни осигури такива условия. Следващия ми, любимия ми участник в роста е Дядо Коледа и трябва да ви кажа... Да. Ето вижте, пляскат още преди шегите. Трябва да ви кажа, че най-много шеги си бях написала за Дядо Коледа и в един момент си казаха, бе, Флора, това ще изглежда малко психопатско, смисъл, защо за Дядо Коледа? Но после осъзнах, че останалите не са достатъчно интересни и самия факт, че Дядо Коледа ми е най-интересен, е доста показателен. Много харесвах Дядо Коледа като дете, ама наистина много го харесвах, преди да разбера, че той е основният рупор на комунистическата пропаганда. И сега ще се аргументирам, Забравяме изцяло съветския му външен вид с този костюм. Нали? И отиваме към факта, че той е материализираният епитом на конформизма. Любо, спокойно ще обясня какво значи тия думички. Се притеснявам. Така. Значи цялата му риторика на Дядо Коледа е бъдете послушни деца. Ако слушате, ще ви донесем подаръци. Бъдете послушни.
И после излизат едни класации за свободата на словото и е такива хора като Любо почват да говорят: «О, ма защо всички журналисти са толкова послушни? Защо в ефира няма неудобни въпроси?» Любо, ти каниш и даваш платформа на такива хора, на иконата на конформизма. Ако слушкате, ще папкате. Ако слушкате, ще имате подаръци. В смисъл, това нормално ли е? Това изцяло си противоречи. Та така да е, при положение, че идолът на децата е този човек, мисля, че трябва да преминем към следващите. Виждам, че тук е и капитана. Така най... Да, много добро посрещане. Много интересен човек с името Димитър Иванов. Това е най-интересното, което успях да измисля. Смисъл, моята теория, между другото, е, че за да станеш успешен в България, трябва да имаш такова име, Иванов, Петров или нещо такова, защото иначе почват да ти проверяват семействата в търговския регистър и става страшно. Така че, ако решиш някога да станеш успешен, защото до сега явно не се е случило, имаш поне този позитив. О, тук имам шега за секта, трябва да я пропусна. Следва Филип или Къдравият, който... сега преди малко ми стана много неудобно, защото той дойде и каза: аз те следвам в Инстаграм, еди какво си, ти не ме следваш обратно. Аз казах: разбира се, нали да съм любезна. Не, глупости, аз те следвам, еди какво си. Няма да го последвам и в двата случая. Разбрах, че той е бачкал в магазин за спортни стоки, което е много, много интересно, имайки предвид, че изглежда като човек, който цял живот е бил освободен от часовете по физическо. Сега... Неудобно ми е да ростам Ивка Бейбе, защото аз наистина много я харесвам. Но... Айде, колко да я харесваш? Давай. Хубаво е, че поне тази вечер и тя ще има възможността да роства, за да види какво е да си от другата страна. В смисъл, така или иначе целият интернет я роства в рамките на последните няколко дни. Спомням си, като я поканих в БНТ, защото аз всичките тия безработни хора, които вие наричате инфлуенсъри, ги каня от време на време, като нямам гости. И така поканих я в БНТ и тя ми казва, нали, аз се питам как да те представим, как да те изпишем долу на плочката. И тя казва: репортер, журналист, ние сме, аз съм като тебе. И аз бях като, добре, окей, окей, нали. Виждам, че Ричи Липовона не е дошъл, по принцип трябваше да е във ВИП-а, имайки предвид, че той е човека, който направи Любо известен. Нека да му отдадем аплодисменти поне. Между другото, аз съм съгласна, че най-силните години на Любо бяха, когато правеше видеа за хора, които поне изглеждат малко по-ниско от неговото интелектуално равнище. Като Ричи Липовона, оня човек, дето се му забравям името, Румен, Windows Vista ли, какво беше там. Другите му жертви и така нататък. Всякът се захвана с политиката, вече е малко по-сложно в тия среди. Любо, също така, все пак като нашия домакин тук на роста, трябва да говори малко повече за него, за съжаление. Той е бивш баскетболист, така ми казаха, нали? Аз никога не съм разбирала за кариерата му, по простата причина, че тя е била доста неуспешна. След това той се е пробвал и в телевизията. Бил е водещ, това пак ми го казаха, нали? Аз не го знаех, няма откъде да знам за такива неуспехи. Бил е водещ на Сблъсък за един месец. Толкова са го изтърпяли. След това, доколкото знам, е ходил да носи кафета на Сашо Диков някъде. Нали, точно аз малко рискувам да правя шеги за кафета, имайки предвид, че работя в БНТ. Но все пак трябва да си кажем нещата каквито са. Любо го гонят от Сблъсък, всичките му телевизионни начинания се провалят и той почва една такава риторика. Риторика значи начин на говорене, Любо. Подема един такъв наратив, ох, съжалявам, просто не мога толкова да свалям нивото, че телевизията, видите ли, е умряла, телевизията няма бъдеще, нали? Което аз от една страна съм съгласна, като човек роден 2000-та, но Любо, може би трябва да се замислиш, че телевизията няма бъдеще с теб, конкретно. В смисъл, това също е вариант. Не е задължително изцяло да няма бъдеще. Или дори изцяло, ако няма бъдеще и приемем, че телевизията умира, е много малко вероятно да стане в рамките на твоя живот, имайки предвид, че ти не си чак толкова млад, въпреки че се обличаш като тинейджер от 2005-та. Не си. Но сега се облякал с официални дрехи, само за да не ми минат чагите, иначе си ходи като прошляк. В смисъл, това всички го знаем. Така. Сега трябва да кажа нещо и за политическите възгледи на Любо. Все пак трябва да приемем факта, че той се интересува от политика вече поне 2 години. Доста е напреднал в сферата, може би е прочел няколко книги по въпроса. Любо, знаете, прави много видеа на политическа тематика. Преди години имаше такива спекулации, че Волен Сидеров, Атака и всичките патриотични партии са проект на ДПС, защото тези партии са си взаимоизгодни.
Аз имам същата теория за Любо с Възраждане сега. И слушайте ме до края. Той нон-стоп прави видеа за Костадин Костадинов и за Възраждане, нали така? Аз дори мога да ви дам и личен пример, ще го направя. Всеки път, когато някой гледа видео на Любо Жечев, свързано с Костадинов и Възраждане, той просто, не знам, получава прозрение с виша, че трябва да стане член на Възраждане. Колкото повече ги плюе, толкова повече техни избиратели създава. И аз нямаше да го вярвам това, ако не го бях изпитала на гърба си, защото, знаете, може би някой от вас, че Костадин Костадинов ме изгони от едно събитие преди там 5-6 месеца, кой ги брои. А между другото, той изгони и Любо, но не му се извини, на мен ми се извини като цяло. Аз когато се случи това нещо, естествено, кой е човека, който мрази Костадин Костадинов най-много? Любо Жечев. Аз му пиша още самата вечер и му пиша така разстроена. Аз съм момиче на 21 години, тогава разплакана и съм като: Любо, знаеш ли какво стана? Мръм, мръм, мръм. И нали, Любо е като: ле, това е покъртително. Той се насъсква, нахъсва, се почва да ме защитава. Колкото повече ме защитаваше, ми не знам, аз толкова повече се убеждавах, че Костадинов е бил прав да ме изгони в крайна сметка. Това е положението. Любо, не на всички ни се получават начинанията. Между другото, едно от хубавите неща на такъв тип събития е, че поне дават безплатна вода. Аз като фен на Девин, съжалявам, винаги съм била така развълнувана за водите, които дават, но в случая дори и това няма да е положително от цялата вечер. Това е от мен горе-долу. Благодаря ви. Продължете с аплодисментите, докато оправя стойката, моля ви. В играта сме. Следващия участник тази вечер е Мъци. И какво да ви кажа за него, хора? Аз, както ви казах, не съм запознат с много тъм време, с много какво прави по дяволите. Но човек, той ми е олицетворението на човек, който пуши хел и пуши вейп. Разбираш ли? Това, ако може да се материализира, това си ти, брат. Не, наистина, Мъци от тия хора, че като му гледах видеята, понеже гледам видеа на работа, да, съм програмист, и мина шефа ми покрай мене, трябваше да смина на порно, за да не се изложа някаква. Започва всяко свое видео с: аз съм Мъци, а вие не сте. Представаш ли си да сме, бе, брат? Някакво. То ще бъде целият YouTube една реакция на реакция на реакция на реакция на реакция на реакция. Не, наистина. Но Мъци, трябва ви признава, че ми прилича на човек, който като си намери косъм в супата, го взима и го слага в салфетка и си го прибира вкъщи. За всеки случай. Хора, бурни аплодисменти за Мъци! Момчетата ми дадоха друг микрофон, защото да не хвана нещо от тебе. Чакай, може ли е така? Ама не към публиката, че си я платила. Ето така, супер. Така сме малко по-добре. Здравейте, много се радвам, че сте тук всички. Но не мога да се зарадвам, че сте се пребали да си купите билети за тази пълна простотия. Любо, остава. Но явно и на осъществените влогъри трябва да хранат от нещо, така че хубаво е да ви подкрепяме. С нас днес тук има едни прекрасни личности, много усмихнати всичките, въпреки че коя от коя по-бездарна. Имаме три прекрасни дами, две отпред и една кадрва отзад, но до нея ще стигнем след малко. Не, пак сте прекрасна. Оставам ви за последно като десерт. Здравей, Флори. От много време не съм те виждал. Някъде от една година не съм те виждал в YouTube. Стигнахме до момент, в който ако не си пусна БНТ сутринта между 7 и 7 и 5, защото тогава е твоята рубрика, между другото, много са били щедри работодателите ти, браво. Няма да те вида. Много гадно. Но успех в новото начинание. Надявам се някой ден да се преместиш в истинска телевизия. Пожелавам ти го от все сърце. И като заговорихме за БНТ... Тук имаме един представител на средната възраст. Зрители на БНТ. Дядо Коледа. На колко сте години, дядо Коледа? 2023. Вие да не сте Исус? 2023. Вижте, имам един въпрос за вас. Аз отдавна не вярвам в съществуването ви, но все пак много се радвам, че сте тук. Обаче, нека сме малко по-сериозни. Вие педофил ли сте? Не, разберете, живееме в 21 век. Вече има какви ли не модерни начини да раздавате подаръци.
Има еконт, има спиди, има... Не трябва да правим продуктови, нали? Има рапидо, има едно лъвче имаше, не помна как се казваш. Има какви ли не начини. Има поща. Вие сте възрастен човек, има поща. И въпреки това, вие прониквате в стаите на децата, надявам се само в стаите им, с една турба и правите кой знае какво. Там някъде той падна. Е, това е бъдплък. Може ли да го дигнем, да го покажем? По-чевръсто, де, какво късте на 2000 години? Така. Добре, дайте, ще ви помогна. Кво е това? Обяснете ми, кво е това? Жезо. Жезо. А защо има топче отгоре? И защо мирише на... Моля ви се, взимайте го. Като заговорихме за дами, тук има още една прекрасна дама. Ивка, бейбе. Здравей, Ивка. Изчервяваш ли се? Като те видя, да. Аз също носа съм малко позеленял, натрових се от вода свобода преди малко. Радвам се, че не виждате, защото ме свети тази еротична лилава светлина отгоре. Ивка, тази вечер си прекрасна. Като всяка друга вечер, в интерес на истината, видях една твоя снимка, била си на дискотека една вечер. Имаш прекрасни сферични форми. Много добре оформени форми. Ама по средата може да се вмъкне още една. Съжалявам, че ти го казвам. Те явно много се мразят помежду си. Ти като една истинска българка трябва да знаеш, че съединението прави силата. А не нещо друго. Капитане, как сте? Добре, благодаря. Не ми пука изобщо. Седнал сте там най-открая, защото малко миришите, нали така. Извинявам се, че го казвам. Не, опитах се да определя на какво. Реших, че е много възможно да сте се кръстили така, защото може би малко понамирисвате на ония ефтиния ром Кептън Морган, или сте капитан на кораб. Домирисва малко в мириса на риба, затова. Рибата е от Ивка, не от мен. Знаех си, че ще стигнем до там. Как? Рубли ли раздаваме тука? Това няма стойност, брат. Това са 50 рубли. Това са 200 тинки, брат. Ти курсът е първо си дига. Живо не казвам, той плаща в рубли. Смисъл, това е като да беше. Господин Оста, искам да ви кажа, че аз съм ви огромен фен. Много, моля, не говоря на устата на един от останалите. Естествено, че на тебе. Очилата са ви много готини. Връщате се от IMAX прожекция или ще ходите на IMAX прожекция след малко? Много голям фен съм на творчеството ви. Она песен с Софи Маринова. Ай, нарежем го на две, е много готина. И она другата песен с Софи Маринова, за бурята в сърцето ви, ми, е много готина. И она другата песен с Софи Маринова е много готина. Определено имате талант. Някой ден трябва да пробвате и солова кариера. Сигурен съм, че ще ви се получи. Когато Любо Жечев, е това момче тук, ми представи участниците, сред тях имаше едно невзрачно момче, което... А, момче съм вече. Говоря за Кючуков. А, добре. Не, за тебе говоря. Имаше едно невзрачно момче, което аз признавам си не разпознах. Имам бедна обща култура, затова не знам. Пита го, Любо, кой е тоя? Каза, това е Къдръв. Аз съм някакъв, много забавна шегичка, виждам, че е Къдръв. Кажи ми, кой е тоя? И Любо беше някакъв, не бе, той се казва Къдръв. Викам, я. И той явно, като се измислил артистичния псевдоним, не е проявил кой знае колко въображение. Добре, Къдръв, искам да те питам нещо. Ти как се кажеш? В един момент... Нищо не чувам, защото нямаш микрофон. Ти си цензуриран. В един момент, аз съм минал по този път, затова ти го казвам най-добронамерено. Възможно е
там, където са е къдрово, да не е вече. Говоря за главата ти. На други места, ако си къдръв, ще си останеш завинаги къдръв. Надявам се да не вървим по един същ път с тебе. Викаш, ти нямаш тестостерон. Каквото ти го имаш, аз надявам да го нямам. От такава гледна точка, че човек не трябва да се кръщава по такъв начин, така че да изразява някакво състояние, което има той в момента. Може би това е възприяло, примерно, Флора да се кръсти Ани Салич. Това е възприяло устата да се кръсти истински рапър едно време. Любо да се кръсти безпристрастен и така нататък. И накрая остана... Недейте, отровна е! Господин Кючуков. Той е дебел, понася много. И аз съм дебел и не понесох. В смисъл, водата е много отровна. Вие сте кметът на българското стендъп комеди. Не. Ми това беше всичко от мен. Не, вие сте кмета на българското стендъп комеди. Какво точно искате да кажете с това, че сте кмет? Я чайте, ще дойда до вас, за да ви питам. Но да, много ми е приятно. Ние сме заедно 2 часа. Какво означава, че сте кмет на българското стендъп комеди? Защото кмета обикновено е това, де цялото село мрази и всеки иска да си тръгне и на негово място да дойде някой друг. Да, много ми е приятно. Не, аз към да знам ти при кой ходи за това перчем да отидем двамата. Че и аз имам нужда. Доктор Демирам, аз не виждам да... От тук почва челото с тук. О, и аз съм бил на твоето място, синко. Спомням си. Между другото, стендъп частта ти се получава много добре, само комедито. Куца. Но иначе всичко е точно. Любо, защо мъчиш хората? Къде ги... Къде да свърша? Те, добре, ще бъда максимално кратък и без това няма какво да се каже за такава безлична личност като теб. Наистина, къде ги събра всичките тия хора? Диваните са от Vintage Design Market. Значи, виж, аз не искам да се изживявам като някакъв бумър, обаче се занимаваш с глупости, отровни водички, цанов напред и нагоре. Подкастчета, роузчета, някакви такива неща. Са, аз не съм правилният човек, който да го казва, обаче като няма кой ще го кажа. Намери си истинска работа. Това беше всичко от мен за тази вечер. Мъци, верно ли се базикаш? Наистина, ако Филип се кръстил къдръв, защото е най-първото нещо, което виждаш, ти трябваше да се кръстиш в някакъв бездарник, брат, вместо Мъци, разбираш ли? Не, човек, даваш всичко себе си и ти. Хора, следващия участник тази вечер е Димитър Иванов, капитана. Няколко интересни неща за него, да. Всички имате TikTok, виждам. За хората, които не знаят, Димитър Иванов, капитан е първият български стендъп комедиант, който успя да напълни зал едно на НДК хора с български стендъп, неговото солово шоу, над 3500 души, а на това шоу даже успя да ги разсмее, като покани Донски да му подгрее. Не, ево капитане. Между другото, интересен факт за капитана е, че той има сценаристи, които му пишат някои от шегите. И общо между тези шеги и децата му е, че и двете са правили или са правени от други мъже. Дайте ни аплодисменти сега за Димитър Иванов, капитана, хора! Благодаря, Йоги, аз ще ползвам твоя, защото така или иначе ми духа ще одевай. Не съм гнуслив. Добър вечер, скъпи приятели! Може ли малко да дигам микрофона по някакъв начин? Трябва да ги ролствам. Вижте ги. Има ли нужда? В смисъл то... Естественият подбор се е справил сам. Между другото, всичко, което кажа, е шега. В кръга на шегата и ще си остане в кръга на шегата, също като YouTube кариерите им, журналистиката им, стендъп комедията им, раздаването на подаръците, чао гарапа. И вче не знам какво прещи точно. Скъпи ютубъри, има много ютубъри тук. Мръсният ми канал е по-смешен от вашите канали, разбирате ли? Да. Ще започна с водещия, който се вижда, че не води единствено към дъното. Това е Оги.
Днес всъщност не са тук само две жени, има една путка. Не, Филип, не говоря за теб, брат. Хумора на Оги е толкова специфичен, че все още не са открили хора, които да му се смеят. Член е на Inside Joke. Не знам дали знаете какво е Inside Joke. Inside Joke е всъщност когато Оги влезе в приятелката си. Да. Тогава е получавал най-големия смях. Всички приятели му викат Оги 23, защото толкова издържа по време на секс. А, извинете, не било 23, било 2-3. И Оги от малък знае как изглеждат педофилите. Ще ви оставя време за тази шега, ако искате. Продължаваме с нашето русо изкушение Флора. Флори, мила моя. Аз не я познавах, имахме време малко да се опознаем отзад, да поговорим малко. Ми спокойно мога да заявя, че повечето ти от цура. Цурето. Цуре! Сигурно е голяма чест за теб за пръв път да имаш работа, която да не е осигурена от баща ти. Флора! Защото от кръста нагоре е флора, от кръста надолу е фауна. Мен не ме е канила да ходя в БНТ при нея, но и да ме покани няма да отида. Също държи на хигиената си. Та. Устата. Този прекрасен господин. Най-изискания от всички. Ивка Бебе сигурно е много щастлива, че и той е тук, защото тогава не е тя най-голямата курва. Плаща рубли яко, ако го помоли горе за носни кърпички, нищо не каза. Това е първият европейски рапър, финансиран по руска програма. Устата прилича на сводник, на който кумите му го бият. Направи песен за Македония, песен за джендерите, песен за свободата на словото, следващата песен ще се казва Възраждане, наша партия непобедима. Не дочува от възрастта. Един приятел ми каза, ма тоя устата е педал и прави руски пропаганди. Викам, чая сега. Чая малко. Кое точно те кара да мислиш, че устата прави руска пропаганда? Доста иронично е, че устата обича Русия, защото ако Путин го види как се облича, най-вероятно ще го вкара в ГУЛАГ. Устата мрази геовите и транссексуалните, затова всички огледала от тях са покрити. Устата изглежда като Филип Крикоров, ако Филип Крикоров беше още повече гей. И на устата, като му слушам новата песен, ще изчакам. Адега, благодаря ти. Като му слушам новата песен, трябва новия прякор да е гъза. Но... това е стара шега. От неговия рост, аз не съм го роствал, прекрасен човек и стигна на тия в къщата. Продължаваме с Мъци, или по-известен като хигиениста на YouTube. Еми, така изглежда. Бях подготвил шики за косата, Мъци, брат, но вече си преседи, сега ще трябва да говоря просто колко си бездарен. Да застана ли назад? Добре си така. Нямам коса, ако застана така, може да ми правиш. Не, това е, нали знаеш, има два типа мъже, те оплешвяват на стига, другите на още. Аз съм на... Преследи си коса, сега остава си, преследи гръбнак и костен мозък. Мозък и вече... ще си завършен. Между другото, мога помисля, че си преследиш лице. Да. Ако дядо Коледа и Ивка Бейби има дете, ще изглежда като Мъци.
И ако на мъци прякора му идваше от оная работа, щеше да е нъци. Дядо Коледа. Вижте го, дядо Коледа. Дядо Коледа, мен ми е много трудно да ролствам дядо Коледа, защото за мен ти си супер добър човек. И се чувих сега за какво мога да се хвана и викам, ще кажа, че е стар. Да, но после видях, че ти не си най-стария тук, защото и ростата е сред нас. Искам да те питам, защо до 90-та година се самоопределяш като дядо Мраз, а после стана дядо Коледа? Окей, и каква беше тая мания с бананите, дядо Коледа? До 90-та година хора на нас ни даваха за подарък банани. Аз до ден днешни, даже като сложа презерватив с аромат на банани, аз го свързвам с Коледа. Аз правя секси е такова. Коледа. Вкъщи, уют, банани, баба, баба. Дядо Коледа. Виждам, че си довел и джуджето. А не, това е Ивка Бебе. Да. Сега, сред нас трябваше да бъде и Вели. Сещате се от нези двете, мацката. Само, че както каза Любо направа куркапан. Също тя не дойде, защото се оказва, че в практика има винтоверти на промоция. Все пак ще кажа една шега за Вели, защото я подготвих. Двама човека мислихме тази шега, трябва да кажа. Колко ютубъра са нужни да завият крушка, знаете ли? Двама. Един да е изкара от Вели, другия да е завие. Но сред нас е Ивка Бебе. В последния момент, между другото, Бебе, разбрах, че ще идваш, иначе тя да подготвя някакви шеги за циците ти. Тя докажа, че две дни могат да се носят по една мишница. Тук има трима човека, които са успели благодарение на прическите си. Това са Кадравия, Мъци и Ивка Бебе. На интимната прическа. Ако се чуете как изглежда интимната и прическа, като е на Мъци. Преди присаждането. Ивка Бебе изглежда все едно продава лотове в Инстаграм за 20 лева на час. Без презерватив се доплаща. Между другото, Любо, като видях, че се покани Ивка Бебе и Мъци на роста, мислих, че използваш този рост да направиш видео за жертвите на пластичните хирурзи и измамници. После видях, че си покаял устата и видях, че не е така. Той е извикал Ивка Бебе, за да вкара хора и устата, за да ги изгони. Тук е някакъв смектата, ама него го няма. Кадревия изглежда като човек, който продава спортни стоки, Качука изглежда като човек, който не ги купува. Аз съм бил свидетел как Кичуков си поръчва 3 кюфтета с гарнитура, 4 кюфтета, хора. Между другото, той не е дебел, той има газове. Сега ще кажете, колко газ да има, колко от газове е резерв на България? Поне Кичук знаеш, че ако не ти върви с стендъпа, винаги може да се буди с зелен и да си продаваш тялото на хора, които имат фетиш към Шрек. Ще изчакам пак, ако... Така, продължаваме към Кадревия. Кадревия, това е мегата прякор, това е все едно на Вели да вика цицата, на устата да му викат стария, на Любо Жечев да му викат, ам толкова си може момчето. Има подкаст, Кадревия много се гордее с това, защото всеки втори вече има подкаст. Ама всеки втори няма. Всеки втори няма, всеки първи няма, всеки втори има. Кадревия избяга от комеди клуба и отиде в Inside Joke. Това е все едно да искаш да слушаш нещо по-различно от чалга и да си пуснеш устата. Продължаваме с Любака. Как си, Любо? Любака, между другото, аз винаги съм бил част от неговите извратени проекти. В кой ли съм участвал твое? В VoiceBG, където между другото най-успешни беше Вели тогава. От VoiceBG. Да си Любо Жечев, хора, и да си направиш ролста, все едно да си куца с единия крак и да си простреляш другия. Той е журналист, но в живота се облича като продавач на парфюми с дефекти на слънчака. Любо има вайба на продавач на царевица на слънчака и журналистическите умения на царевицата. Канала на Любо Жечев е TV Scat на YouTube.
Между другото, искам да те поздравя, защото това е най-разнообразният канал, който може да съществува в българския YouTube ефир, ако мога така да се изразя. Какво ли не е право? Право е Squid Game за кучета, Big Brother за деца, Ергена за охлюи, реалити за калинки. И нищо не стана успешно. В смисъл, това е успеха, брат. Изглеждаш като човек, който за да успее, не трябва да създава канали, а да ги копае. Бях подготвил шега, че Любо Жечев е журналист от AliExpress, но AliExpress се разграничиха от тази шега. Така. Любо прави ново предизвикателство в канала си. Предизвикателство е всъщност да го гледаш. И три факта за Любо Жечев. И приключвам. Той е 30 годишен необвързан мъж. Опитва да злепостави Ален, ловеца на педофили. Започва бизнес, в който кара малки деца да сядат в скута на дядо Коледа. Любо, не казвам, че с педофил, брат, фактите го казват. Благодаря ви, хора, това е всичко от мен. Нищо лично, просто бизнес. Димитър Иванов, капитана хора. Следващия ни участник, аз не мога, аз съм прекалено наранен да го... Следващия ни участник тази вечер е дядо Коледа. И хора, ме ми много трудно да се викам с дядо Коледа, защото той е най-близкото до сексуален контакт, което някога съм получавал. Не, наистина, хора, дядо Коледа, аз чудя какъв човек трябва да си, че да се облечеш като дядо Коледа, ти си някакъв, искам децата да сядат в мене, може би ще се облека като капитан Морган, но не е там на голяма конкуренцията. Затова може, знаеш ли какво, може да се обстана ютубър, ма там мъци ги е събрал всичките. Не бе, брат, ще стана дядо Коледа и ще ми сяда скута и никой няма ме хване. Хора, дайте един бурни аплодисменти за дядо Коледа. Добър вечер. Аз съм дядо Коледа, нали всички сте наясно? Е, хайде, кажете ми! Здравей, дядо Коледа! Да чуя! Молча. Я да чуя пак! Здравей, дядо Коледа! Здравей, малко по-дебилски, бе! Здравей, дядо Коледа! Тук някой постави въпроса, защо дядо Коледа, кога дядо Коледа, как дядо Коледа, ми дядо Коледа, не може да се пенсионираме, деца. Отивам в пенсионното и те викат, как ще пенсионираме, бе, ти по един ден в годината работиш. 2023 години работя там покрай Христос, се вмъкнах в пенсионната система. И нямам стаж, нямам пенсия, няма как. Ще продължавате да ме търпите! Ти не можеш да се стълбърваме. Тука! Обеднява сега. Любо. Ами сега, нали знаеш, че аз съществувам в този си вид благодарение на едни сценаристи там и художници от една кафява напитка, ама не от туалетна, такава. Първото име е Кока. Ама вие знаете ли, има една песничка? Знаете ли тая песничка? Ако от небето валеше кокаин, ако от небето валеше кокаин, ако от небето валеше кокаин, дядо Коледа ще бъде с нея горин! Уха! Сега, дайде сега да ги почна подред. Майко, тук Флора. Флора. Бънт. Дядо Коледа, пише ми Джуджето Работливко, подари на Флора един тир презервативи. Що? А, като он е тир от рекламата на Кока-Кола, за да се пази, когато я обслужва Емилко Слуков и компания.
За товариш устата. Товариш устата, всички знаем, он е русофил, он е путинофил. Уста, разбрах, че до твоя комшийският апартамент някакъв украинец го държал и ти леко си му прибрал и балкона, и всичкото. И после се хвали там по една телевизия. Бях в Москва, Москва, столица, моя уста. Браво, уста. Да. Сега, докъде стигнахме? Мъчи. Абе, това мъчи. Всички се шегуват с това невинно дете. За някаква там такова кичурче нещо. В Турция бил ходил, не знам си какво. Мъчи, моето момче, спокойно. Ще ти кажа една мъдрост. Ама тя е велика мъдрост. Слушам. Оплешевяването е бавното и неотменимо уеднаквяване на задника и главата, както по форма, така и по съдържание. Ох, и сега, ох, сега за Ивка Бейби. Ивка Бейби, Ивче, само като те вида и викам на това дете, дядо Коледа, трябва да й даде един ама много хубав подарък. Един така червеничък. О, дем. Това с хубава едра глава. Отдолу с две камбанки. И да са люлеми, люлеми. И дядо Коледа ще вика хо-хо-хо-хо-хо. А Ивка как ще вика? Ивче, миличка, дядовото, ето и джуджетата те са го написали. То не, че и на дядо не му се иска, ама... Дойде време да поговорим малко за това невинно дете. С честните сиво-кафяви, оранжеви очи. Любчо Жече! Сега ще ви споделя нещо, ама само на вас. Ние станахме с Любо големи приятели, ама много страшни приятели и стигнахме до там. Абе, вика, мили дядо Коледа, имам голям проблем, но най-после го реших. И викам, добре, де, как го имаш, пък го реши. Ами, вика, като се хвана с някоя хубава женичка, и това там камбанките, дзън-дзън-дзън и на 30-та секунда, опа! И аз викам, какво ти е решението? Ми вика, реши го, бе! Путин е виновен! Да, това се случи. Флора... Взимаш ли го в БНТ? Не, между другото, забелязахте ли колко детайлно обясни на Любо очите? Значи това е трябвало за да работиш при Любо, някакво. Не, бъл, дядо. Като гледам дядо Коля, да сещам, че си много се дразна, че YouTube не дава да гледаш клипчетата и по-скорост. Така че ще работим с каквото има. Хора, следващия участник тази вечер е Филип. Да. Е, това е Филип. Интересен факт е, аз съм комедиант и честно казано, аз супер много се кефи на Филип, даже имам негова снимка в банята, която ме подсеща си обръсна топките. Не, хора, никой не говори за това как Филип изглежда като човек, който баше и сай спрял метадона. Някакво... Не, наистина, Филип не е нужен да прави тия кликбейтърските последния ми подкаст. Брат, за мен е всеки подкаст ти е последния, разбираш ли? Очаквам всеки момент да се гътнеш. Е, бати, умреляка си. Мърша долна. Ако... Не, нисън, ако важното е да сме живи и здрави, Филип, в теб няма нищо важно, брат.
Да, но стига съм говорил за какъв мирисъм труп е Филип. Хората, които следят Филип, знаят, че той много обича приятелите си. Наистина, подкастът му е базиран, той има страхотно приятелство и много вярва в приятелите си. И между другото, приятелството им е толкова силно, че ако някой ден приятелите му решат да дарят сперма, могат просто да пратят Филип и той да дари фекалии. И те ще си изчопка докторите. Хора, бурни аплодисменти за Филип! Ох, дядо Коледа, аз бях свидетел на това, така че за хората, които ни гледат в YouTube, това имало е кът току-що. Така че дайте аплодисменти за Оги. Оги, водещ на този рост, поради същата причина, по която Николаус Цитири взе място на Слави, просто е нямал бюджет. Оги много мраз да му казва, че е тъп. Оги. Толкова си тъп. Че остата може да си кръси спешъл на тебе. С нас трябваше да е секта, между другото, секта със сигурност ни гледа в момента. Аз съм много надъхан да си кажа шегата секта, така че си я кажа. Секта е най-якия варненски рапър. След ми Шамара, 100 кила, Боро, Мадматик, Гоша от почивка. Атанас Колев. Не. Има и още много, но за те от вас, които не са слушали хитовете на секта, секта е много креативен пич. Най-големия му хит е Леш. Втория най-голям хит – Леш 2. Третия най-голям хит – Леш 3. Обзето креативен пич. Но най-най-големия хит е той, който Спенс му нанесе в лицето 2016 година. Факти. С нас е капитана. Дайте аплодисмент за капитана. Ето вече знаят хората кой си. Капитана прави стендъп с кукла, аз сега му казвам, не знам, но това е просто доказателство, че каквото е модерно на Запад, идва тук след 20 години. Когато гледах стендъпа на капитана, просто имах една мечта, той да е капитан на пиратски кораб, за да има една ръка по-малко. Минимум, ако може да са две, супер. Прогресивна, млада, амбициозна. Това е все неща, които не може да кажем за Фора, от как започна бачка за БНТ. Колко от вас са гледали Фора в БНТ? Точно така. Четирима души са гледали те в БНТ. Затова Фора свали 20 кг за 4 месеца, защото просто няма пари да си позволи да свали повече. Ако още не сте разбрали коя е, кой е реално като цяло, Фора е момичето, което е простреляно в брадичката. Това е човек. Да, вглеждат се хората, разбират го малко-малко. Фора, ако се вгледате наистина в нея, е човек, който все едно сте събрали с най-странната компания от приятели. Тръгнали сте да правите герой в игра и за лицето всеки е избирал нещо. Имаме една шега за бременност, но не знам дали е окей да казваме. Обявяваме ли го? То се знае вече. Кючуков е бремен, дами господа, дайте го. Затова празнува на 1 юни детето в себе си. Той като цяло, ако увидите, може да се представите човек, който е паднал в магическата отвара, като е бил малък. Аз това като го видя, всеки път си гледам за Астерикс около него, дали някъде. Първият път, като гледах как прави стендъп, беше окей, този човек се опитва, наистина се напъва да изее някаква шега. Ще стане, брат! Ще стане! Дерзай, брат! Ако човек е това, което яде, и сега се храним с шеги, то всяка шега за Ивка Бейби е прекалено лесна. На тази шега е трябва време. Ивка Бейби е правила секс с толкова много мъже, че в момента прави секс просто колкото да се начеше краста.
Извинявай. Но не, хубавото е, че ако бързата кучка слепи ги ражда, то Ивка Бебе няма нужда да се притеснява за зрението на децата си. Но това е единствено, че... След всяка шега за теб трябва да казвам, съжалявам. Това е единственият човек, който няма да каже нищо лошо за никой друг тук. Като цял няма да каже нищо, защото с пълността не се говори. И отново съжалявам. Но най-големия рол за Ивка Бебе е това, че когато Вели каза, че няма да дойде, всички просто променихме името на Вели с Ивка Бебе в шегите си. Никой не е трил нищо. И сред нас има легенда от нашето детство. Наистина човек, който ни е носил супер много щастие, поднасял ни подаръка на смеха. Човек, който в момента, ако погледнем, не знаем има ли кариера, няма ли, дали е било плод на нашето въображение. Сега всеки се чуди за устата ли става въпрос, за дядо Коледа ли. И наистина Любо Жечев ни помоли, нека да има дрес-код, нека да сте официални и... Остата наистина го взе при сърце. Той дойде с костюма си за Хелоуин. И тук сме на, всички сме наясно, че ти си просто тук, защото Любо Жечев не е успял да си позволи Евгений Минчев. Най-лошото е, че откакто се пуснах новата му песен, постоянно ми дава рекомендейшени за други видеа с хора с Даун синдром. Така попаднах и на видеята на Мъци. Бързо оздравяване, брат. Оги днес ми вика, мале, цял ден ми се гади, защото ми е много притеснено. Викам, брат, цял ден ми се гади, защото мислеш ги за Мъци. Ако Мъци трябваше да се брандира както съм се брандирал аз, тениската му трябваше да правят слепи хора с аутизъм. Най-вероятно вашите. Защото колко добре трябва виждаш да му кажеш, че го обичаш. В смисъл, не е много. Но да, като цяло, Любо, благодаря за поканата и за тази възможност да ти демонетизираме канала най-накрая. По принцип не харесах много съдържанието му, но всички около мен гледаха видеа. Гледаха видеа и викам, добре, ще му дам шанс. И наистина, видеата му са супер яки. Естествено, говоря за Цанов. Любо е обратното на Цанов, назад и надолу. Той затова е спечелил и картицата. Има много проекти зад гърба си. Като най-недомисленото шоу, което той сам нарича най-великия подкаст. Първият път, като се видяхме с Любо и ми вика, брат, имаш свичер на Теди Фреш, това е... Не е ли супер скъпо нещо, което да имаш? Викам, да, брат, аз обичам да задавам парите за глупости, за това се абонирах за водата ти. Свичера от Америка поне ми дойде на време, не знам. Но да, за хората, които не знаят, Любо има криминален бекграунд. Взели съм книжката за употреба на наркотици, което прави единствения транспорт, който друса повече от БДЖ, докато те кара към вас. Любо си има приятелка и е точно така, каквато си я представяте. Въображаема. Никой не съм го виждал с жена, но никой не бях виждал и Вели да отказва на някого. Така че, наистина, Любо, благодаря ти, че правиш невъзможното възможно. Както и, че ме поканя си сред тия хора. Защото при други обстоятелства никога не бих седял там. В моя защита, частта с Любо можех да направя по-добре, но затова трябваше да гледам видеята му, така че пас. Аз бях Филип, къдръв съм насякъде, къдръв съм отдолу, къдръв съм в Инстаграм. Обичам ви. Филип, майната ти на тебе. О, хора, следващия ни участник е Ивка Бейбе. Да. Както виждате, още имам две неща, те са много смешни. Много са добри. Добре, няма нужда. Само едното.
Ивка може само да си мечтае да има толкова загорели чичовци, колкото в коментарите на Флора. Хора, Ивка, бейбе! Трябваше да ми свалиш микрофона малко по-ниско. Нали, като за начало. Ивка Байба е най-спомнената тази вечер. Аплодисменти за мен. Та, както разбрахте, аз съм Ивка Бейбе. Бейбе се пише с Е, защото е бати тъпия Любо Жечев. Любо ме покани на това събитие, което той нарича събитие в кавички, за да мога да разкрася иначе грозното събитие, както ги виждате добре тия хора. Аплодисменти за всички тях. Оги! Ай! Ти имаш страшни очи. На тъмно. Ти си един от най-нестандартните стендъп комисии, които могат да съществуват. Обикновено комисиите, когато излядат на сцената, разсмият хората. Тебе обаче, хората, като те видят, и пляскат от съжаление. Понеже си програмист, живота ти е само единици и нули. Кръгла нула си като комик, имаш една единствена бройка. Любо Жечев. Тази вечер си му платил в натура, за да може да си водещ и най-сетне да си известен. Аплодисменти за теб. Хора, аз съм изключително поласкана, че съм част от българския стендъп. И съм сигурна, че стендъпа си тежи на мястото. Вижте ги устата и Кючуков. Всички се чувстваме добре тази вечер, нали така? Чувствате ли се добре? С изключение обаче на колчетата на ризите, на тия двамата господа. Те са под едно постоянно напрежение. Аз искам да аплодираме всички брандове, които могат да ги облекат тия двамата. Между другото, аз за първи път се виждам с устата. О, да. Не просто да. О, да. Това е нормално, защото аз в моя подкаст каня най-актуалните имена. Е, сега ще видиш. За къдравия... за къдравия Филип, какво мога да кажа? Той сам си каза, човек. Ти трябва да мълчиш, човече. Ти имаш една уникална способност, когато излезеш на сцената, ти самия си смешка. Виж по какъв начин изглеждаш, погледни си. Флора, моята любов, приличаш на зубърка, човек. Приличаш на зубърка, която обаче е откраднала роклите на майка си и отскоро лелички в банята я гримира вече. Ти успя. Много съм щастлива заради това. Даже ти предлагам да кръстиш предаването не деня започва, а деня свършва. Аз доста често си задавам въпрос, как така някой си пуска предаване по БНТ с Фора? Кой иска да започне деня му с Фора? Аз съм сигурна, че и гаджето ти вечер се измъква и, нали, просто не иска да започне деня му с теб. Всички говорят за косата на Мъци. Мъци, страхотна коса. Сигурна съм, че никога няма да си купиш кабриолет. Вече няма. Много ми е интересно как всички говорят за твоята коса при положение, че е все едно да говорим за леприкони и дракони. Те не съществуват. Дядо Коледа, аз вече официално съм Снежанка. След като разбрах какво желание имаш ти към мен. Така, ти си по някаква социална програма за пенсионери. Все пак в празниците всички трябва да се грижим за възрастните, болни и самотни хора. Дядо Коледа, това, което мога да направя за теб, е да ти покажа циците ми в бекстейдж. Въпреки, че не знам как си скръвното. Как си скръвното? Не съм сигурна, че дядо Коледа има кръвно, щом Любо Жечев вече му го е изпил. Между другото, ако не знаете, Любо Жечев може съвсем спокойно да бъде Елена Рудолф. Защото всяка една негова приятелка му е слагала рога. Капитане, отскоро обмислям да подам сигнал към агенцията за крила на детето. Защото според мен ти развръщаваш децата. Въпреки, че не съм аз човека, който може да го каже, но аз не бъркам в задника на някакви кукли. И то публично. Що го правиш?
Толкова си може. Не знам дали знаете, обаче Любо Жечев е толкова закъсал, че копира устата. Остата беше първият човек, който направи Рос България и сега Любо Жечев на всичкото отгоре го и покани. Не мога да повярвам, че ти прие да дойдеш. Аплодисменти за устата. Лично аз гласувам за Възраждане, за да може, като дойдат на власт, да обесят Любо Жечев на жълтите павета. Благодаря ви! Няма как да не отбележа, че имаше повече неща за мен, отколкото за Любо Жечев. Всичко наред ли е? О, вау! Лека по лека ставам известен. Някой ден я ще бъда там в леглото беше, нали? Не, хора, следващия ни участник е Устата. Може много да се каже за него, за съжаление нищо хубаво. Но Устата, освен че е направил безумно много за рапа, като се отказал, това го знаете, той е направил и безумно много за стендъп сцената, като държи нивото толкова ниско, хора. Разбирате ли? Няма по-яко от публика на Устата, която идва после на моя шоу. Една усмивка и са готови. И Уста, как е възможно, брат, ти да правиш хомофобски песни? Разбираш ли? Ти поглежда ли се как изглеждаш ти? Ти самия си един драг куин, братле. Не, заклявам се, едни топки ти липсват, за да бъдеш завършен. Някакво... Не, наистина, Уста, ако имам една нещо, което мога ти кажа сега, сега е момент. Това е вечерта ти да бъдеш забавен, като помолиш капитана да си завре ръката в теб. Не за друго, просто да разбереш как ще сме ние истинските комедианти. Хора, бърни аплодисменти за Устата. Здравствуйте, другарки и другари. Невероятна вечер, Любо, която можех да пропусна, разбира се. Добре дошли в залата за художествена на самодейност кино Освобождение. Дами и господа, чувствам се толкова бъркан за първи път, виждам толкова непознати хора и не знам на къде да се обърна, кое е публиката, кои са участниците. Като почнем от водещия, той е известен с това, че е водещ. Любо, да не ти е някакъв безработен братовчет с говорен дефект. Венсан заед ли беше? Не, че прилича много на него, но звучи пък като Любен Дилов. Сега, дами и господа, ще прочета участниците и моля участниците да се вдигат ръката, за да мога да ги позная кои са. Първо започваме с Цвети Стратиева Флора. Цвети, здравей! Българска ютубър, български ютубър, инфлуенсър и wannabe журналист. Накратко безработна и безперспективна. Мартин Светославов Мъци. Известен с репликата: "Здравейте, аз съм Мъци, вие не сте." И всички сме щастливи от този факт, Мъци. Обещахте, че нищо лошо няма да кажа за тебе, дори ще кажа нещо в твоя подкрепа. Като ти гледам прическата, разбираме всички, и аз и всички, че къдрави е крадеца. Филип е комик, мой любим комик. Той споделя свои преживявания с баба си, а тя с него споделя ролките си за коса. Има хора, които не са тук. Човек, който наистина уважавам и признавам, това е секта. Аз наистина го харесвам и го признавам секта. Това никога до сега не се е случило. Бог да признае някоя секта, нали? Жалко, че го няма да го чуя. Ивка, бейби. Ако баща ти беше по-внимателен, преди години щеш да си в мивка, мейби. Чакайте, че тя е била преди мен. Спокойно може да излезеш от под бюрото на Любов. Не? Така, дами и господа, аз се разрових преди няколко дни за Ивка Беби и разбрах, че тя е известна с две неща. Ивка, пандемията свърши. Защо са още социално дистанцирани? Правят се, че не се познават.
толкова са отдалечени, че всяка е се едно със собствено часово време, разбирате ли? Но нека да не се шегуваме на гърба на Ивка, наистина, да ви помоля, ще все пак там се гърди, да и... И спокойно, аз няма да пускам медиана между тях. Моята медиана, аз ще направя своя паралел с, слава Богу, един по-дебел от мен. Дами и господа, порисмете за Георги Кючуков. Той не е кмета на българската поезия, той ви заблуждава. Той е като руска мечка, която се е подготвила поне за три зими. Сън. Макар, че кошмарите му са предимно вегански. Нищо лошо не мога да кажа за него, защото той ми е споделял много лични неща. Викам, много се запахтявам по време на секс. И това наистина е така, макар, че той винаги е отдолу. Но сега, той ми е голям приятел и кой, колкото и невероятно да ви звучи, аз ще бъда водещ на неговата сватба. Колкото и невероятно да ви звучи, ще има сватба. Колкото и невероятно да ви звучи, има жена, която е съгласна да готви всеки ден и да си стои гладна, разбирате ли? Има такава жена, неговата. И сватба ще има и ергенско парти на дюнерите в Студентски град. Ще има много бяло и яка музика, демек чеснов сос и песни за маса. Ще имаме аниматор, който ще ни забавлява. Димитър Иванов, капитана, професионален. Това ще бъде до 12, след 12 слагат токчетата, нали, перуката и почваме пак да се забавляваме с него и този път ние навираме ръцете отзади в задника му. Той, между другото, капитана, и той ми се водеше до тая вечер приятел. Капитана, не знам дали знаете за него, той все пак, той два пъти е пълнил НДК, има жена и две деца. И до година е обещал на колегите си от ДГД да я напълнят. Не е сигурно за залата, зависи от вас, кои си купите билети. С ДГД са на турне. ДГД значи, нали, Димитър, Георги и друг Димитър. Донски. Ти, Донски, добре, ти левия или десният шак си на Георги, ми кажи? Десния. Десния, да, по-малкия, добре, хубаво. Сега не знам кой е останал. Останали някой тази вечер тук. Дядо Мраз, за теб нищо лошо не мога да кажа. Най-хубавите банани са твоите, деца Мел. Ще се сръвточа върху нашия виновник. Чефа Жечев. Извинявайте. Любо Жечев, извинявайте. Ти не знам, що не покани Чефо. Искаш ли да си единствения либерас? Единствен левераст аз да съм, нали? Чефо не е, добре, хубаво. Аз му съм сърдит до някаква степен на Любо, защото заради него напълнях. Спряме ли по вона? Но съм упълномощен от неговият приятел Киро Брейка да направя едно скромно дарение от служебните пари. 6, 5, 6... 7, 8, 3... 1000 рубли за канала на Любо Жечев. Любо, заповядай. Това сигурно ти е най-голямата награда след тази, която си получавал в картицата. Нали знаете, че той е печелил картицата? Смятайте какви са тия слепи хора, дето са му гласували доверие. Не го ли виждат, че изглежда така, се едно е събрал всичките 75 либерални пола в тялото си? Любо Жечев, Любомир. Това ли ти е цялото име? Това е... Вижте колко хубаво име. Любомир. Това име се състои от двете толкова красиви думи на света. Може би най-красивите. Любов и мир. И преведено на руски, нали, значи любов и свят. Този човек, колкото да ви звучи невероятно, наистина е събрал в сърцето си цялата любов на света. И това аз го знам от факта, че този човек е спал, дами и господа, с Рут Колева. Най-лошо. Представяте ли си? Само искам да помълчим и да си представяте Рут Колева и Любо Жечев правят секс. Аз нищо няма да кажа. Само си го представете с затворени очи. Единствено
Мога да кажа, че понякога всеки има право на лош вкус, така че да простим на Рут Колева. Нека това да и е обица на вимето. И накрая, Любо, искам да ти кажа, че колкото ти звучи невероятно, аз наистина те уважавам, защото няма как да не уважаваш човек, който си прецакал. Аз ти продадох Ford Fiesta 96-та с развалени спирачки. И ти я караше бързо. Значи това е смел човек. Така че аплодисменти не само за теб, Любо, а за всички тези... Да, не пляскайте още, късно е, не, смисъл рано е, а за всички тези ютубъри и комици и въобще непопулярни хора, които обаче са смели, казват каквото мислят и аз съм респектиран от вашата свобода на словото и обещавам да ви съдействам, да ви пуснат интернета, като някой ден ви заточат Сибир. Благодаря ви! Благодаря ви! Устата, хора! О, може да не съм известен, но не съм устата, така че всичко е наред. Хора, сега е момента на ответния удар. Време е и Любо Жечев да каже какво е подготвил за нас. Така че наистина съберете си ръцете, като за последно, за Любо Жечев! Благодаря за аплодисментите, да не са последните, макар че никога не знаеш. Преди този рост сериозно се притеснявах как ще реагират моите евроатлантически, либерални последователи, знаеки, че ще обиждам красиви жени. Днес обаче си отдъхнах, когато дойдоха само грозните. И да, знам, че Велия няма и не смятам Вели за красива, тя трябваше да попълни там дупката на грозните. Просто Вели избра да остане само да твори в OnlyFans, което в крайна сметка е съвсем обяснимо, имайки предвид, че нейните хора, които я подкрепят, са само феновете й, иначе нормалните ги е гнус. По отношение на женското участие, така и така почнах с тях, освен кухи секс-бомби като Ивка Бейба и Вели Георгиева, аз всъщност исках да поканя една интелигентна, умна, нормално изглеждаща ютубърка, обаче Поли Неткова ми отказа и се наложи просто да направя този компромис с Флора, за което сърдечно извинявам. Извинявам се, да не се чува ли? Добре, ще гледам да съм по-близо до микрофона. Аз не съм устата, не съм свикнал да съм близо до микрофона. Така. Да, аз на разстояние, да. Иначе Флора обаче, така или иначе, тя е всъщност пример за подражание на голяма част от младите, колкото и да е изненадващо. Но наскоро дори се похвали, че е свалила 15-20 кг, промени изцяло външния си вид, бояди се руса, супер, нали? Това според мен заслужава аплодисменти. Ето, благодарение на нея, ние вече знаем как ще изглежда Албена Вулева 3 седмици след като умре. Спокойно, Флора, е много важно, че си пребледнява като вампир. Ти пука, ай си пир на всички хейтери, бе. И като заговорихме за мумии, здравей, Оста! Как си, брат? Днеска как е? Веждите? Балсамоса ли ги добре? Бояди се ли ги? Да, прибирам се в мавзолея, да. Сега се това. Извинявай, ти реших, че тия джендърски неща не са за тебе. Истинските мъжкари, знаем, слагат един розов костюм и беш навънка бързо. Но след малко ще ти обърна време на тебе, тъй като преди това трябва да кажа няколко добри думи за водещия. Наистина, благодаря му. Доста дълго време се чудих кой да е водещ и след като всички ми отказаха, поканих Огин Василев. Василев ли беше? Да, Василев. Да, човек с говорен дефект, смятайте колко ми е било трудно и колко отчаян съм бил. Има нещо, за което ти завиждам, Оги, обаче според мен ти имаш всъщност много силен и ярък любовен живот, защото съм чувал, че голяма част от яките мацки обичат да правят секс непознат. Това е, да, поредна шега, че
днес, че ти си един неудачник, никому не известен. Ти като стана дума за смешка, Георги Кючуков също е днес при нас. Да, помахай се, да разберат кой е човека. На него със смешките му се получава долу-горе, както му се получава с жените, т.е. никога, което по принцип е съвсем обяснимо за човек, чието лице прилича на 70-годишен скротум. За по-необразованите скротум, не знаете, е кожна турбичка, където са всичките тести си. Известна е още, момент да си припомня, то това е на втората страница, да. Като мъдница. Той затова е с каскет, защото винаги отгоре му е второто мадо. И не го показва никога. Виждали сте го без каскет? Не. И сега обаче някой ще зададе, предполагам, че има такива хора, които ще се сетят, ще кажат, добре, ти откъде знаеш как изглежда 70-годишния скротум? Ами бате, търси в Google, защото исках да ви покажа какво е последното нещо, което е видял устата преди да лапа на Путлер в Москва в котелската си стая на червения площад. Нали разбрахте, че ходи наскоро в Москва? Уж да снима клип. Кого лъжеш, бе? Ами... Първо на Путин. Само кажи, като ти го вкара в устата, каза ли ти в устата? Или само, ой-ой, хороший мальчик, очень хорошо. О, прикольно. Страшен актер си. А, его е мъци, бе. Мъци, братле, аз искам да те поздравя за това, че ти си присъди коса. Изглеждаш чудесно. Наистина. Може да покажеш така надолу. А с бъдеще, ако ти се наложи пак някаква медицинска интервенция, знай, че най-добрият избор за теб е евтаназия. Между другото, мъци, за малко да забравя, извинявай, знам, че в момента си го закъсал яко с идеи за видеа, но пък ще ти дам един приятелски съвет. Покани устата да направите реакция заедно, както добре знаем, той обича да прави колаборации с педераси и цигани. Са цигани и педераси, майко. Между другото, мъци се представя за 24-25 годишен. На 26 съм. О, добре, да, се тая, брат, се тая. Моля те, спри да се представиш с 20 години по-млад, отколкото всъщност си, защото дори на 26 флирта с 14 годишни е забранен. Върни се към по-нормалните ти фетиши, да обикаляш болници, да се гушкаш с пациентите в кома. А, ето го и дядо Коледа, бе. Ей, мой човек, my man. Между другото, той човек, ако знаете какви неща прави за една ракия, майко. Влиза в комини, като цяло съществува и се излага пред толкова много хора на тия години. Право. Не те ли е срам, бе? Не те ли е срам, не дей да пляскаш. Имаш деца и внуци, какво ще си кажат? Ти нормален ли си? И въпреки всичко, заслужи си коледния бонус, второто шише ракия те чака в бекстейджа. Така. Оф. Димитър Иванов, капитана. Брат, като цяло доста невзрачен тип. Както се вижда с просто око. Единственото по-отличително във външния вид на капитана всъщност е брадата му, която обаче изглежда като това, което водопроводчикът всъщност вади от канала на банята, след като Георги Кючуков си е мил газа там. Е, такия косми, брат. Е, такия косми има този зад. Ако не вярвате, питайте устата. Питайте устата, защото той всъщност от доста време прави свирки на хората в българската стендъп комедия. Така с някаква надежда да се намърда между тях, все още неуспешно, между другото. Ама пък виж как при Цончо и Копейкин ти стана работата, бе? Браво, бе! Браво! Курва на възраждане.
Така, кой остана, бе? Секта, за съжаление, не е умрял още, но той също не е тук, защото сутринта всъщност ми писа, че е имал бронхиална астма и тази вечер получил пристъпи на задух, затова нямало да дойде. Нека му пожелаем все пак с аплодисменти, бързо оздравяване, наистина. Макар, да. Принципно, доколкото от нещата, които знам за него, всъщност никога не съм смятал, че му е проблем да се задушава, като е около 10 мъже. А, айде да речем, че днеска му е било проблем да дойде. Нека му прадави. Да, ето той усети, че това е следващия човек, за когото ще говоря. Той е доста атрактивен, прилича на незаконното дете на Елена Петрова и на Лърч от семейство Адамс. А шегите му супер много приличат на тези на Иван Кирков от Комеди клуба. Забелязали сме! Какво нещо е съвпадението? Мале, това не трябваше да го казвам, хора. Извинявай, брат. Верно, че ти чот беше там, едва ли не си създаден от неговото ребро, след това той те изгони, по-страше отиеш при едни още по-големи некадърници тия. Inside, blowjob, comedy, или как се казва там. Брат, извинявай, на монтажа ще го оправим. Давай. Ивка, бебе. Бебе, в смисъл Ивка е бебе, брат. Ивка бебе остана, ние се познаваме от известно време с нея и има едно нещо, което аз изключително много харесвам в нея. Има една особена мистерия. Тя изглежда като жена, която е хем лесна, хем никой не иска да я шиба. Как става това, бе, човек? Аз не мога повярвам, наистина. Обаче пък не мога да се отрече, че е амбициозна, бачка е яко. Мискотеки, мискотеки, алба. Подкасти, модкасти. Микрофон. Това не е ли твоя песен някаква, или? Върха в кариерата, до момента все пак, на Ивка Бебе, как е шмъркава от кура на котсто в плаза и от циците на фънки, които са по-големи дори от твоите. Предполагам и по-симетричното, не съм по-очакване вече. Въпреки това обаче, извън шегите, това бяха шеги, преди малко. Аз смело мога да заявя, Ивке, че всъщност ти си мечтата на всеки български мъж, защото имаш малки ръце, за да може да изглежда по-голям. Имаш голям задник, за да не му ръби. И си ниска като табуретка, за да може, докато гледа матч, да си слага бирата на скалпа. Ти си перфектна! Както е перфектна и тази публика, благодаря ви! Това беше от мен. Ако си мислите, че поканих 10 нещастници, за да изпъкна накрая, напълно сте прави. Това е така. Благодаря ви наистина, благодаря на всички, които са тук, на професионалните комедианти, така казаха да ги нарека, на Къдрав, на Остата, на Георги Кючуков, на Оги Василев, на Димитър Иванов капитана, на Ивка Бейбе, Флора. Тебе ще си поговорим после. Мъци и разбира се на вас и на Ангел, който седи на първия ред и е написал голяма част всъщност от смешките. А къде са смешките? Така че това беше от нас за тази вечер. Надявам се да сте се забавлявали. Това е. Чао!